Кандидата за кмет на Русе от местна коалиция ВМРО и НФСБ Галин Григоров се срещна с архитекти, строители и инженери, за да обсъдят заедно как може да се опази архитектурното наследство на Русе. Да изградим една дългосрочна, по възможност 20 годишна визия, в която нашия град да се развива по темата благоустройство, архитектура и градска среда и всяко едно следващо управление да може да я спазва. И това да бъде не само един общ стратегически документ и да се остане само на хартия, но това реално да бъде работещо и всички от тук нататък да го следват, а не да гледаме само на парче и както е хубаво ние да се развием като една модерна община, така и да запазим нашата архитектура. Галин Григоров е с номер 73 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.